Слезте при нас! Говорете чрез мен! Какво беше това? Тази вечер да не забравиш да среща и със семейство брат му. Не си забравя? Семейство брат му. Тия, същите. От 10. Да не забравиш. Да. Обичам те. И аз те обичам. Невероятната мадам Аркати лекува мигрена, подагра, разсеяност, творческа криза, алкохолизъм, говори с отвъдното и вика духове. Може да се свържете с нас чрез телефона 03889 4858. Хайде, аз тебе направо да зачем. Най-хубавото кучето. Хубава гала. Ама ако ще хубава. 50. А хлебаките? Добре, това е важно. Ужасно цени. На 6 и на 11. Хайде първо да. Айде, да вдигнеш тост. За вдъхновението. За вдъхновението. Да. Какво? Чудесно време! Спиритически сеанс. Аз точно усещам вибрации доста.